Депутатите приеха на второ четене с 146 гласа за и 65 гласа въздържали се поправките в Кодекса на труда, с които до година минималната работна заплата ще бъде 50% от средната брутна работна заплата за страната. Поправките в Кодекса на труда бяха внесени от БСП, които настояваха увеличението да влезе в сила още от 1 юли тази година. Убедени, че 500 000 българи имат нужда от подкрепа, това са работници и най-вече работещи бедни на минимална работна заплата. Се радваме днес да застанем пред вас и да кажем, че благодарение на нашата упоритост и аргументи, днес Народното събрание реши минималната работна заплата да бъде 50% от средната брутна заплата. Разбира се, сега не можем да кажем това колко ще е в число, защото от октомври до сега се промениха обстоятелствата в България, вероятно и средната заплата, но груби изчисления и прогнози, ако се движат така икономическите показатели на страната, това означава, че заплатата ще се увеличи с между 100 и 150 лева. За съжаление обаче, залата не прие това да стане от 1 юли. Причината е, че служебният кабинет не внесе бюджет и за 23-та година няма разчети. Синдикатите не останаха доволни от приетата формула за изчисление на минималната работна заплата. От една страна формулата е правилна и отговаря на част от директивата, но не отговаря на една друга част. Тази директива, за която всички говорим цяла есен, нейното заглавие е директива за адекватни минимални работни заплати. Как мерим тази адекватност е описано в нея, като отчитаме много наброй индикатори, един от които е издръжката на живота. В момента съотношението е фиксирано. 50% минимална към средна, което не позволява да се тества адекватността на тази минимална заплата посредством кошница от стоки и услуги, които да бъдат договорени между социалните партньори и като цяло договорният принцип беше нарушен. В този смисъл фиксирането на минималната заплата към средната в такова съотношение според нас е грешно, макар самата формула да е верна. И днес беше постигната една половинчата победа за българските работници, тъй като когато минималната заплата нараства, безработицата намалява, заетостта нараства, неравенствата намаляват и бедността намалява. Народното събрание не пожела да приеме това предложение на БСП. Всъщност народните представители казаха, нас не ни интересува обедняването на българския работник. И не е вярно това, че не може да се случи от 1 юли. Буквално след месец, след два месеца ще бъдат проведени поредните парламентарни избори. И тогава, надяваме се, най-сетне ще имаме някакво редовно правителство. Ето може и е задължено да приеме нов бюджет. Е, в този бюджет можеха да заложат новия начин на калкулиране на минималната работна заплата. Те, за съжаление, отказаха да го направят. Решението влиза в сила 3 дни след публикуването му в Държавен вестник. Процедурата започва от 1 септември и влиза в сила от новата година.